Добро утро! Вие сте с предаването Седянка. Стартират 5 дни, в които ще си говорим за читалищни дела. Надявам се в рамките на тях да се умея да ви разкажа за всичко, което е било актуално в предходните дни и най-вече да се умея сутрин от 9 до 10 да ви доказвам, че читалищата дишат, живеят и творят пълноценно. На 17 ноември се състоя в Драматичния театър концерт под надслов «Спомен за маестрото» по повод 75 години от рождението на Асен Мутафчиев. С много любов и топлина ансамбъл за народни песни и танци «Мадъра» с главен художествен ръководител Анета Мутафчиева ни принесе във времето, в което той е живял, творил и сбъдвал най-смелите си мечти, свързани с музиката и творчеството. Целият спектакъл бе реализиран с негови произведения и певци и танцьори с майсторство и пленителност представиха завещаното наследство. В деня след възпоменателния концерт пред Народно читалище Тодор Петков 1963 се състоя откриване на паметна плоча на маестрото. Уважаеми съграждани, с малко тъга, но с повече гордост, ние заедно с вас тук присъстваме пред този храм на творчеството, на изявите, на развитието, на школата, която нашият любим Асен Мутафчиев, почетният гражданин на Шумен, успя през всичките години на своя съзнателен живот да дари на нас шуменци. И естествено е, че каквито и думи на благодарност да отправим за неговото дело, те няма да са достатъчни за това, което той направи за нашия град. И естествено е, че с прискърбие ще говорим за него сега, 5 години след неговата кончина, тогава, когато той си отиде от нас, но такъв е живота. Някой поставя някакъв жалон, той стои неотклонно във времето и ако този жалон играе ролята на маяк, прокарва пътя в живота на хората, ние сме длъжни да пазим този път чист и неопетнен и да го следваме. Такова дело заварихме и ни остави Асен Мутафчиев. Поклон пред него, нека делото му и пътя, който той пое, да се води и от неговите следовници и напълно достойно, категорично, със силата и духа, който ни завеща. Че той е почетен гражданин, е може би най-малкото признание, което ние можем да му отдадем. И днес този малък символ, знакът, паметната плоча в негова чест е също един малък знак. Нека младите, нека едните поколения, освен от героите по фронтовете, освен от героите в окопите, такива каквито ги пресъздаде нашата история и каквито ги показва на младежите, да знае, че имаме герои и на духовните фронтове.
Сега се прехвърляме на друга вълна, темата е социална и благотворителна. Завърши акцията на Народно читалище Асен Златаров 1872 година «Подари вещ, направи някого щастлив». В читалищния дом се събраха дрехи за различни възрасти, детски играчки и други вещи от първа необходимост, които да зарадват деца и хора в неравностойно положение. Акцията бе по повод Деня на християнското семейство с идеята семейства в нужда да бъдат подпомогнати и зарадвани, да бъдат топло облечени в студените зимни дни. Тъй като откликнаха много хора и организации от Варна, Шумен, Велики Преслав, социалните работници се ангажираха многократно да транспортират събраното и да го раздадат на нуждаещите се. Акцията доказа, че социалните дейности са част от същността на едно съвременно читалище. А друга съществена част е осъществяването на светли празници, като тези в Народно читалище Напредък. Ето какво се случи там. Добър ден, уважаеми госпожи и господа! Честит празник! Честит празник Въведение Богородично! Както е по традиция, в българският календар се преплитат два празника – църковният и народният. Днес Православната църква чества празника Въведение Богородично. Българският народен календар е известен като Ден на християнското семейство. България е единствената държава, която чества този празник като Ден на християнското семейство. Домът е свещен, в него децата научават най-ценните си житейски уроци. В семейството те са възпитавани да изграждат своя характер, да развиват своите дарби и заложби. В този ден малката Мария е въведена от своите родители символично в храма Господен, за да му служи вярно, да се учи на Божиите слова, шие и плете. На този ден, през 1996 година, официално се именува Клуб Българка при Народно читалище Напредък 1869, Клуб за автентични български шевици. Той е създаден по идея на госпожа Христина Горанова, а негова кръстница и първа учителка става Милка Пенчева, майсторка на българската шевица от град Варна и ръководител на кръжок за национална шевица Райна Княгиня, град Варна. 21 ноември 1996 година е денят на добрите помисли и началото на едно благочестиво дело. Защото българската шевица е свят на поезия и красота. В този свят ви въвеждат жените от Клуб Българка с настоящата си изложба под надслов «Красота от векове за векове». Честит празник на всички! В тези интересни, бих ги нарекла, времена, наистина ролята на българското семейство, ролята на семейството въобще е много важна и е хубаво, че имаме ние българите този празник. Аз съм сигурна, че нашите семейства имат желание, те имат и възможност да правят така, че да се съхраняват ценностите, българските, националните ни ценности. Сигурна съм, че всяко българско семейство има желание да предаде тези ценности на следващите поколения. Израз на това е това, което и вие днес правите, това, което прави Клуб Българка. Прекрасно е това, което виждаме, това, което е излязло от сръчните ръце, това, което е творчеството на българката, това е отразено днес в тази изложба. И аз се радвам, че тя се развива, обогатява, защото аз в годините зная как изглеждаха тези творения. Поздравявам Клуб Българка,
за това, което правите, и по този начин привличате интереса към българските ценности, към българското творчество изобщо. Магично е това, което е закодирано в всички тези произведения, които виждаме. Бих искала да се обърна и към група Шанс, да ви поздравя с вашата годишнина. Благодарна съм на това, че ще имам възможност да чуя вашите изпълнения. Още веднъж ви благодаря за поканата. Пожелавам ви хубав празник. Пожелавам да сте здрави и наистина да продължавате да правите това. Да предавате на следващите поколения, на по-младите, всичко, което знаете, всичко, което можете, и най-вече красотата, която правите, която носите. Благодаря ви. Тайна, магия, песен, приказка. Затова днес, освен шевиците, в празничния ден ще ни съпровожда и прекрасната песен, която ще чуете малко по-късно в изпълнение на вокална група Шанс, които днес празнуват своята 10-та годишнина. Погледнем ли везбата или я вземем в ръце, платното и иглата на българката оживяват. Разбираме и чувстваме всичко онова, което тя е изляла с конец, игла и денонощен труд. За този труд, за емоцията да съхраняваш, да претворяваш и да предаваш на идните поколения непреходната българска красота, искам да поканя госпожа Янка Димитрова, която е председател на клуб Българка, да сподели свои мисли. Заповядай. Благодаря на всички, които уважихте този наш празник. 20 години, това не е малък период от време, в който жените от град Шумен решихме да запазим това, което предците преди това са създали, и да го предадем на идните поколения. Голямо е богатството, което е създала българката през вековете. И за нас беше щастие да можем да се докоснем до това, което тя е сътворила. Затова и в екскурзиите, които провеждаме, всяка година ние отиваме в определен регион, за да можем да се запознаем с особености на шевиците от този регион и да ги предадем в съчетания, които ние правим, и на идното поколение, което идва след нас. Благодаря на всички, които дойдохте. Благодаря и за това, че със съдействието на читалището и на общината успяваме да изпълняваме тези функции, които сме си поставили, и да може да се разширяват и да се предава на едното поколение за това, защото българката е направила толкова ценни неща, които ако ние не ги запазим, то ние няма да съществуваме в България. Няма да има, ако ние не успяваме да използваме всичко, което е сътворено и запазено през вековете. Благодаря ви много още един път за всичко, което вие създавате и ни помагате, да можем ние да го използваме и да го запазим, да го предадем на поколенията. Българската шевица е единствено сравнима с широтата на българската душа, с плодородието на българската земя, с усета за нежност и естетика на българката. Многобройни са изложбите на клуб Българка през всичките тези 20 години, както в различни райони на България, в къщи музеи, в читалища, в художествени галерии. Гордеем се с това, че наши шевици са притежание на ценители и колекционери от Финландия, Германия, Испания, Италия, Великобритания и много, много други държави, защото с вашите шевици на клуб Българка те откриват не само красотата,
но и неписаната история на България. Изключително ми е приятно да кажа, че клуб Българка има много добро сътрудничество с къща музей Добри Войников през всичките тези години. Многобройни са изложбите, както и сътрудничество с нашия регионален исторически музей. Жените от клуб Българка участваха и при разработването на една специална книга, посветена на българската шевица, която наскоро е излязла от печат и очакваме своя подарък от господин Руменов. А сега искам да дам думата на госпожа Нора Марчева, уредник на къща музей Добри Войников. Искам да ви кажа, че тези 20 години бяха изключително плодотворни за музея, както за историческия, така и преди всичко за къщата музей. Имахме много културни прояви, които вие донесахте красотата, а тя се докосна до нашите приятели на къщата музей. Искам да ви благодаря най-вече, че с изложбите, които направихме, с красивите изложби от Брюкселска дантела, очевиците, просто вие оставихте част от вашата красота, на вашето творение в нашия дом и то домът на един голям велик българин, Добри Войников. Аз се надявам, че и занапред нашите творчески изяви ще продължат, затова ви пожелавам здраве и нови красиви срещи навсякъде, не само в нашия дом. Искам да подаря... Казват, че младостта е там, където е песента. 10 години вокална група Шанс дават шанс на песента и за тях е шанс да пеят на безброй сцени и да радват безброй сърца. Всеки човек, който иска да пее, трябва да има светла мисъл и силна воля. Има музика светла, има музика топла, наричат я музика на чувствата. Това е музиката, това е текста в едно. Това е изпятата песен от вокална група Шанс с ръководител господин Васил Бостанджиев. Вокална група Шанс е от Оро, от нашата стряха. Те са изминали 10 годишен творчески път, променяйки своя дом, своята репетиционна зала, своята постоянна сцена, но днес сме щастливи, че ние правим този празник за вас. Честит празник! За всичко онова, което се нарича летопис на една група, за радостите, за трудностите, за наградите, за хубавите песни, ще ви разкаже Иванка Василева. Първо искам още веднъж да ви кажа честит празник и не случайно на този хубав празник решихме да отбележим нашия 10 годишни юбилей. В България има кътови, където дълбоко е запит коренът на българската душевност. Ето, погледнете тази красота. Тези кътови по своята същност са уникални храмови на духовността, съхранили най-доброто от националните ни традиции. Възрожденският ентусиазъм, стремежът към просветителска, творческа и артистична дейност. Гранка от 147 годишното дърво на тези вечно живи традиции са и съставите към читалище Напредък 1869, сред които е и нашата вокална група, създадена през януари 2006 година. Най-голяма заслуга за създаването на групата имат Милена Цолова и Антония Велкова, страстни любителки на старата градска песен. Нарекох ми е Шанс, и сега веднага ще ви отговоря защо,
Защото шанс за всяка възраст има, а за песента възраст няма. Целта ни беше една единствена. Да съхраним и популяризираме старата градска песен, създадена през 19 век, защото тя носи своята омая, своята лирика и своята неповторимост. Поради благозвучието и актуалността си, тя е била неизменна част от всекидневния живот на градския българин. Песен жива, защото тя живее в сърцата и в песните на българина. Трепти с нашите вълнения, диша с купнежите за щастие и човешка взаимност. Нека не броим годините, нека песента, която днес ни е събрала, да остане до край, за да е лек за мъка и за радост. Това е нашето послание, поднесено към вас с обич от сърце към сърцата ви, защото сърце, което песен и обич дарява, то не остарява. А в 10 годишната си биография групата е записала значителен брой концерти и участия в фестивали, от които е извоювала високи отличия. Част от тях са показани там. Ще изброя само няколко. От майски културни празници Шумен 2008, от търговищкия фестивал на старата градска песен Люлятът ми замириса Търговище, пак 2008, преглед на любителското художествено творчество Българската армия и военните клубове, състоял се в София, в Централния дом на Народната армия 2006, Общински съвет на Съюза на пенсионерите Шумен 2007, където почти всяка година групата участва в прегледите на общинската и областните съборени състави. 14-ти Старопланински събор Балкан Фолк 2010, от тук започна участието на групата в този престижен фестивал. И още с първото ни представение групата заслужи много грамоти, дипломи, награди и препоръка за участие в Европейския шампионат по фолклор Еврофолк в Несебър и Слънчев бряг. Thank you.
село в конечна свята, и губней душата, и в моите мечти любой грях сети. Песен от сърцето и за сърцето, песен уникална и недопята, красива като цветята, нежна като настъпващата пролет. Пролет дойде, но защо ли дойде? Само сън, с нощи съм аз
души. Но когато се събуди, то било само сън. Беше всичко за днес. Гледайте ни утре, когато ще ви разкажем за първото селско читалище в страната. Хубав и спокоен ден от мен!